Ето, така изглежда чипа на Егнатия Пас, с който може да се преминава през тол пунктовете в Гърция, без да се чака на опашка и без да се плаща на място. Той се поръчва безплатно, идва с куриер, зарежда се с сума по избор и може да се използва. Как да поръчате чипа или транспондера, можете да видите на уебсайта DivnaTech. Сред често задаваните въпроси е къде да се постави след като пристигне. Препоръката е да бъде на стъклото, но ние го държим на удобно място и при влизане в пункта е достатъчно само да се доближи до стъклото. Системата го засича, чува се звуков сигнал и бариерата се вдига. От предварително заредената сума се приспада според таксуването на пункта за конкретното превозно средство. За всеки автомобил следва да имате отделен чип, но те след това могат да се обслужват централизирано през едно приложение на вашия телефон, в което зареждате желаната сума депозит. Приятен път!